Добър ден от мене. Това са валове запчатки от мотоблок MB90. Може би повече хора знаете, че спрямо от производство няма къде да вземем части. Имаме проблем с вала, който продава движението на силотворния вал. Поради това, че фрезата удари на голям камък и вътре се урониха зъбите. Ето ще може да видите как са уронени самите зъби. Ето. Понеже няма оригинални части, но откъде да вземем, дойдахме по поръчка в фирма Радина М Пловдив. Ето. Показвам ви ги, за да може който има проблем като нас да намери решение в изработването на нов вал. И за запчатка. Ето показвам тук запчатките. Той е идеално здрав, просто е взет за мярка, за да се направи абсолютно точно тези зъби, защото те лягат тук заедно с тези и за да може всичко да е както трябва. Ето показвам ви стария вал, показвам ви и новия вал. Изработен в България от фирма Радина М Пловдив. Перфектно качество, не за първи път ползваме тяхните услуги, доволни сме много от тях. Ако някой както нас има проблем с валове, с зъбни колела, запчатки, знаете, ето това е фирмата. Остана да сгубиме вала, но това ще е да сгубиме мотоблока, валите да стоят по местата си. Ще бъде показано по-нататък в моите други видеа. Лек ден и лека работа на всички майстори!